Здравейте, аз съм Антония Йорданова и съм моден редактор, стилист и дизайнер. От дълги години се доверявам на Тефал, а днес искам да поговорим по една много важна тема. Как да избираме правилния уред за гладене вкъщи, с който да се грижим добре за нашите дрехи. Обикновено, когато избираме нов уред за дома, отделяме много време, за да се запознаем с неговите характеристики и ползи. Аз ще се опитам да ви улесня в избора на правилния уред за гладене, в зависимост от вашите индивидуални потребности и стил. Ако гладите рядко, при необходимост и смятате, че гладенето е твърде досадно занимание, изберете мощната парна ютия Tefal Ultimate Anti-Calc. Тя е удобна за работа. Плочата се плъзга без усилие. Ефективна, загрява бързо и отстранява лесно и най-опоритите гънки благодарение на мощния паров удар. Ще ви служи отлично дълго време, защото антиваровиковият колектор улавя частиците котлен камък. Грижи се за вашата безопасност, ако случайно я забравите включена в бързината сутрин. Тя просто ще се изключи сама. Когато искаме да възвърнем перфектния вид на дрехите си след пране, обикновено търсим професионална помощ. Това обаче е скъпо, коства ни време и ни лишава от възможността веднага да облечем любимата риза или рокля. За щастие, бързо загряващият парогенератор с антиваровиков колектор Tefal Pro Express Expert Care може да се справи с тази задача. Благодарение на бойлера с високо налягане, той генерира мощна пара, която прониква дълбоко в тъканите, за да може да гладите големи количества дрехи за рекордно кратко време и постигате професионални резултати у дома. Идеално плъзгане на плочата, интелигентни настройки и двойна защита от петна, с грижа за любимите ви дрехи и свободно време. Очаквайте още съвети за това как да се грижите за дрехите си от мен и Tefal скоро!